Много често ме питат, ми задават въпроси моите пациенти, каква е разликата между лазерната и фотоепилация. Това е един и същи метод, който се базира на светлина, която се привлича от пигментното вещество на косъма и тази светлина трайно уврежда луковицата. Ето това е един стадий на трайно увреден косъм. Там, където луковицата е увредена, повече не расте косъм. Нагледно мога да покажа и може и да се види каква е разликата между лазерната система и фотосистемата. Едната мишница, дясната ти е обработена с лазер, а тази с IPL система. И ти ще ми кажеш коя от двете системи те боли и коя е по-неприятна. При лазерната система този диодов лазер има охлаждащо устройство накрая и ще усещаш едно леко охлаждане. Какво усещаш? Боцкане. Ето това е един изгорен косъм. При отскубване той ще се измъкне без всякакво усилие. Вижда се, че няма никакво зачервяване, а тези черните точки, това показва, че енергията е много добра и косъма за една процедура е трайно увреден. Да, сега става бързо. И става много бързо, да. Космите ще ти се появят чак след 23 или 30 дена. След четвъртата процедура ти няма да имаш повече от 50% от космите. Ще останат само няколко малки островчета. И аз ще обработвам само малки островчета. И се надявам някъде на 6-та или 7-та процедура да нямаш нито един косъм. Може би това е някакси по-не се усеща игличките, по-бързо минава болката. А лазера болеше ли те много? Не, но то е неприятно. Иначе нито едно от двете. Нито едно от двете, да. Хубавото е при тебе, че ти си идеална за лазерна или фотоепилация, защото кожата ти е светла, имаш тъмни косми. За съжаление, все още няма измислена система, която може трайно да премахне много светлите косми.